Хора, те очакват 11 000 лева от нас. Аз съм в шок. Не, аз често казвам, се притеснявам, защото ние в момента сме изправени пред институция, на която ние трябва да обясним, че това е недоразумение. Здравейте, ние се намираме в Будапеща. Тук сме само за една вечер, за един ден по-скоро и ще се постараем да обиколим максимално много и да ви покажем максимално много. Да видим. Течето много държеше да си вземем тротинетки. Това е било желание, където и да сме ходили до сега. И ето най-накрая реших да я угодя, но... Сега виждам, че тук има велоалея, която става за тротинетки. Но акъла си изкарах, не е за мен. Изключително опасно е за хора, които нямат бързи реакции, нямат стабилни реакции, както на ум, например. Кара се в заедно с колите, което е... Реших, че няма да си разваляме почивката. Пробвах, не ми хареса, имам два крака. Да, не случайно в някои държави вече ги забраняват тези тротинетки, защото карането в трафика, без да имаш каска, без да имаш нищо, е доста опасно. Не е нашето. Интересно свързано с това, че сме в Будапеща, е, че не дойдохме с самолет, а дойдохме с кола. Дойдохме с Теслата. И за колко парички дойдохме? Дойдохме от София до Будапеща, които са 800 км за 24 лева. Казвам, че за 24 лева, защото имахме зареждания в Сърбия, които са безплатни. Което ще рече, че плащаме само зарежданията ни в Унгария, които бяха 24 лева. От София заредихме безплатно, в Сърбия безплатно и тук 24 лева. Аз много се дърпах в началото, защото ми се струваше много дълъг пътя. В интерес на истината, много ме пътувал до Турция с електромобил и знаеше, че не е толкова сложно. При мен ми се струваше някакво супер спиране, зареждане и вкъщи имахме два дни скандали. Ето хората, искаш ли на тук да тръгнем, извините? Хората, на тук да тръгнем. Хората казват, вие не се карате. Ей, два дни се изподерахме вкъщи, ма буквално се изподерахме, съседите със сигурност са ни чували. Аз държах да сме с самолет, той държеше да сме с кола, да си направим трипче, да сме сами двамата. И искам да ви кажа, че Наум беше прав, защото беше изключително приятно. Кое? Гълъбите ли? Не, кое каза? Наум беше в правилната посока, защото пътя мина буквално ето така, зареждането беше да спрем да си вземем по едно кафенце и да си хапнем от домашните тортилки и същевременно толкова си говорихме, толкова се смяхме, просто беше прекрасно и затова съм благодарен, че избрахме този път и този начин на придвижване. Да, а както ви казахме, само днес сме в Будапеща, защото до вечер отиваме към езерото Балатон. Защото отиваме към езерото Балатон. Няма да ви кажем сега, не? Рано. Но е нещо, което е Наум Dream Come True. В смисъл, дори си го мечтал, може би. Да. Та, видяли сте го в тъмнейла в заглавието, няма да се правим на луди. От Порше ме поканиха на езерото Балатон да карам всички Поршета на Porsche Experience. Унгария е една от страните с, може би, най-впечатляващия парламент. Интересното за тази сграда е, че тя е една от топ 15-те препоръки на TripAdvisor в света. Тъй, че със сигурност, ако сте в Унгария, по-точно в Будапеща, задължително трябва да дойдете да я видите. Но нещо, което ни направи впечатление за нея е, че архитекта на сградата, малко му е трудно името за произношение, ето го, защото не можах да го запомня, той ослепява преди сградата да бъде завършена и реално никога не я вижда в този вид. Wow. Архитектурата тук естествено, че е забележителна, но където и да погледнеш, очите ти са пълни с красота и има толкова много детайли, на които можеш да се спреш и 5 минути да се съзърцаваш дадена сграда. Място, което сигурно всеки един турист трябва да посети. Това, което проверихме е, че има QR код, с който може да се сканира и да се купят билети, около 12 евро са. За съжаление, ние нямаме време, защото и самият тур може би е 40 минути, нещо е такова. И тук ни казаха, че трябва да се пази тишина, когато правиш разходката, защото все пак 800 човека работят вътре, а днес е делничен ден. Така че ние от тук, още нещо, от тук, от този плац може да се видят и да си набележиш други сгради, които искаш да видиш. Тук със сигурност виждаме Рибарския бастион, виждаме още една-две забележителности, които са ни в фак. Цъкнали сме ги в Google на картата и сега пешачка тръгваме. Без тротинетки! Без тротинетки! Първа пауза, след като тръгнахме, видяхме само парламента, което очевидно, че всеки, като който дойде тук, ще го види. Но решихме, че е време да си вземем по едно кафенце. Мястото също е хубаво, точно пред катедралата Свети Стефан. Освен, че продават хубав сладолед, видях, че има сладоледи на Пес Патру за децата. Има разни печени неща и същевременно много хубаво кафенце, така че
препоръчваме. Сега, това, което си говорихме с Наум, е, че луксът да си без дете на такова място е голям, защото станахме супер рано в 7 часа, вече бяхме излезнали достатъчно. Супер рано в 7 часа. Супер рано за хора на почивка. Да. И штурмуваме града вече колко часа, без въобще да се спрем, без въобще да се замислим, бързо ли ходим, бавно ли ходим, откъде минаваме. С дете това нещо ще бъде трудно. Затова сега планът ни е, ние разглеждаме града, набелязваме си готини точки, но вече е бил тук и го знае, но аз набелязвам някакви точки и живот и здраве ще се върнем със сигурност пак с Амая, с семейството ни, с най-голямо удоволствие бихме си направили едно семейно трипче до тук, но вече ще знаем кое къде и ще сме малко по-стегнати, защото сега се шляваме, зяпаме и същевременно... А, и още нещо. Старахме много рано и успяхме да победим схемата според мен, защото групите с туристи вече са излезнали, но ние успяхме преди тях да видим доста красиви места, което е супер. Да, това е един непоискан съвет от нас. Ако искате да разгледате някое туристическо място в така по-девствена среда, така да го наречем, и рано станете или късно вече. Това са двата варианта. Защото, да, сега сме пред базиликата Свети Стефан, където с нощи успяхме да я посетим. Намираме се пред, може би, на една от най-забележителните гледки в Будапеща, а именно базиликата Свети Стефан, която е кръстена на първия крал на Унгария. Тук прочетахме много интересни неща. Интересното е, че тя е 96 метра заедно с парламента. Това са двете най-високи сгради и повече от 96 метра не може да се строи тук. Има забрана. Може да се посети с асансьори. Ние просто фащаме късен час и няма да успеем, но се струва да се види. Красиво е. Както течето каза, базиликата е кръстена на първия крал на Унгария, но интересното е, че дясната му ръка е вътре. Една от ръцете му. Дясната му. Пиши дясната. Добре, значи дясната му ръка е вътре. Нещо интересно, което решихме напоследък от Бор Малинка, е, че не ни е достатъчно богата общата култура. И затова решихме, че всеки от нас трябва да си намери някакви интересни факти и да си ги предаваме един на друг. Така се учим, например, кога е Ренесанса, най-дългите реки, такъв тип интересни факти. Когато пътувахме насам вчера с течето, научихме кои са хората изобразени на българската валута, на банкнотите ни. Защото не ги знаехме. Не ги знаеш или дори ако знаеш, например, че Стамболов е на 20-летката, не знаеш на 5-летката кой е, с какво се е занимавал примерно. Та ги научихме и това е жестоко. Така че мога да ви кажа, че на 5-летката е Иван Минев, който е художник. Изобразени са няколко негови творби, както отпред, така и отзад. Да, и си правихме разни интересни тестове в играта. Най-оптималният вариант да го направите това нещо, ако прецените, че искате, е под формата на игри на тестове, както правихме ние, защото така е развлекателно, забавно и полезно. А, и още нещо, всъщност идеята е следната. Аз си записвам, да кажем, 5 факта днес, които съм научила. Споделям ги на сестра ми и на Ум. На следващия ден тези 5 ги преповтаряме и слагаме още 5, примерно, и още 10. И така вече имаме един стабилен набор от факти, които сме запомнили и ги знаем и започваме да си пълним общата култура. Тук ще излизаме от музеят House of Terror. Дали си заслужава? Ние имаме смесени чувства, все още сме емоционални и разтреперени. Какво може да видите вътре? Първо, какво представлява? От 1880 година това е сграда, която се помещават както нацисти, така и комунисти. Всеки в различни етап от годините е взимал тази сграда, окупирал тази сграда и използвал за терори. Разглеждат се както тук комунистите, които идват, какво са правили, как са им изглеждали бюрата, как са изглеждали униформите им, така и от нацистите и мъченията могат да се видят кадри на багер, който събира тела, абсолютно сурово. Затова така съм малко разтреперен, защото имаше доста сурови неща. Да, реално, особено долу, когато стигнеш до мазето, е доста натоварващо емоционално, защото е с много от нещата са съхранени както са били. И клаустрофобично, да, има някои места, които съвсем целенасочено на моменти са направени така, че те поставят в ситуация на дискомфорт, за да по някакъв начин да те направят в някаква степен, поне са причастен на това, което се е случило, което е нормално, очаквано. Хубаво е, мисъл, хубаво, интересно, не знам, за такъв тип нещо е трудно да го оцениш, да му дадеш някаква такава дума, с която да го приличиш, но да, нещо, което може да видите е... Какво е да си инфлуенсър? Качваш стори,
и питаш къде има вкусно хапване в Будапеща. И за 15 минути получаваш толкова много отговори. Двамата с Лъм направихме бърза съпоставка кой е най... Кои са най-често даваните отговори? Да, като отговор и с още вечеряхме там. Другата опция беше Мазъртов, така че сега отиваме на там. Ако има места, ще бъде супер, ако не, ще хапнем на крак. О, стискайте палци да си намерим. Аз стискам лично. Добре, успяхме да се настаним. Хубавото е, че заведението е достатъчно голямо и популярно, така че нон-стоп да влизат и да излизат хората и че дори без резервация успяхме да си намерим места за няколко минути. Интериорът е много приятен. Да, показах го. И това, което е хубавото е, че става бързо. Поръчахме си разни типично израелски еврейски неща, които ни донесоха сега много бързо. Стейчето, покажи ги. Тук имаме разни салатки. Имаме разни, някакво пилешко с още салатки, фалафелчета и течето си поръча някакъв сандвич. Вземи се оглежда и в сандвича. Но това, което стана, че както всичко си беше наред с телефоните ни, веднъж просто спряха след като излязахме от The House of Terror и няма Wi-Fi, никъде не можем да се свържем, не можем да разберем какво става, което доста ни напряга след като имаме детенце вече, но май първо ще хапваме. Да, това е, че принципно ще бъде страхотно, че нямаме обхват на телефоните, да си почиваме малко, да се насладим на атмосферата тук. Обаче, като знаеш, че детето ти е някъде там или, примерно, особено моето откачено семейство, което обичаме да се чуваме по 56 пъти на ден, те нямат връзка с нас, сигурно вече са се притеснили. Така, дори не знам откъде да започна. Имаме сметка. Да започнем от там, че всичко ще се оправи. Оттам да започнем. Добре, ами защо нямаме телефони? Току-що Наум получи съобщение, в което показва, че нашият оператор изисква от нас 11 000 лева. Тоест ние сме направили за 24 часа сметка 11 000 лева и за това са ни спрени телефоните. Да, имайки предвид, че вчера сме си преподписали договорите, получили сме SMS-и, валидиращи, че новите условия са включени, влизайки в държавите, в които сме били, че имаме условия, на които може да ползваме мобилни услуги. И въпреки това имаме такава сметка, тъй че в случая явно е, че става въпрос за някакво недоразумение. И въпреки това хора, те очакват 11 000 лева от нас, за да можем да продължим. Аз съм в шок. Не, аз често казвам, се притеснявам, защото ние в момента сме изправени пред институция, на която ние трябва да обясним, че това е недоразумение и в петък след обяд не съм сигурна първо кой ще те чуе, второ дали ще те чуят изобщо, могат да кажат пичове. В Сърбия сте направили 11 000 лева сметка, като проблема е такъв, че ние си преподписахме вчера договорите, получихме SMS, че са влезнали в сила, получихме потвърждение по телефона, че са влезнали в сила, но сега регистрирайки тази сметка, очевидно в Сърбия сме направили, защото там мегабайта е 15 лева, а ние не си изключихме интернета по проста причина, че имаме пакет специално за Сърбия 4 гигабайта използване. Очевидно сме ги направили тази сметка и сега трябва да обясним, че всъщност ние имаме планове, защо не са се учели, имаме потвърждение. И също влизаме в един филм за 11 000 лева. Често казвам, съм притеснена и потисната, освен че нямаме телефон. Е така, да. Освен че нямаме телефон, някой ми каза, че държиме и такава. Ситуацията не е оптимална, всичко ще бъде наред. Опитвам се да успокоя те, че в момента дори да се притеснявам за това нещо, не може да направим абсолютно нищо. Аз съм сигурен, че тук става въпрос за недоразумение, което по един или друг начин ще отстраним в наша полза, защото доказателствата са на наша страна, така да се каже. Обичам оптимизма ти. Не, аз принципно съм доста голям песимист, само че в случая и какво като се притесняваме? Какво ще стане по-различно? Нищо. Тъй, че сега отиваме да видим малко замъци и малко бастиони. Нали така, любов? Еми, да, така. Много смешното е, че единственото от всичките устройства, с които сме в момента, единственото, което има интернет, е колата. Тази кола има интернет, ние нямаме. По интернет ние... Тук наистина е много красиво и се струва да дойдеш. Това, което си коментирахме е, че ако сте за повече дни, е добре да разделите тук тази част, така наречената Буда Дистрикт, да се дойде рано сутринта, когато няма да има толкова стотици хиляди хора. Защото тук, ако искате да закачите на Рибарския бастион най-отгоре, има билети примерно 6 лева, но опашката е огромна и няма как да се изчака, няма и смисъл според мен. Може да се намери едно такова кътче, на което може да видите най-красивите сгради тук, парламента, базиликата Свети Стефан и въобще целият град от тази страна. Струва си да се дойде, туристическо е, много рано сутринта би било доста готино, има и кафенца, може да се седне, може да се обядва тук. Приятно е!
И нещо, което не е без значение, тук в самия този комплекс има паркинг, на който може да си дойдете с колата и да си паркирате в случай, че сте с автомобил. Защото подобно на много европейски градове и Будапешта не е пригодена съвсем за всичките автомобили, които се изливат в нея. Тъй, че това е един не лош вариант. Будапешта е място, което е ясно, че няма как да обиколим само с едно идване. Колкото и да ни се искаше, имайки преди, че имахме реално един ден. Сега... И сега отиваме към пуантата, може би, на това видео. Да, да, отиваме към пуантата на това видео, защото в момента е 4 без 10. Ние в 7 часа имаме вечеря организирана от Порше. Или някои биха казали Порше. Да, Порше всъщност. Да. Това е малко като са... Дали в България казваме Nike и казваме Adidas. А те са Nike и Adidas. А, и Sephora също, Sephora. Sephora, но ви са. Голям проблем е да не знаеш как да кажеш Porsche или Porsche, Любов. Ми, не знам как се казва Porsche, защото няма Porsche за това. Вземам Porsche, ще го научим бързо, сигурен съм. Пък и те ми се заканиха, че трябва да сменяме Теслата с Тайкан. Не. Много пъти, Миличка, вече говорим за това нещо. Много не. Пъти става въпрос. Ето едно съвсем нескрито спонсорирано прекъсване в наше видео. Много вкусно прекъсване, в което ще ви покажем малка част от новото лятно меню в Хепи. И не само това, ще ви напомним, че не е нужно да умирещите цялата къща на морски дарове, за да направите една вечеря вкъщи с гости с трапеза с морски дарове. И не само, освен че спестяваш готвенето вкъщи, а това са продукти, които трудно можеш да намериш пресни в кварталния магазин, например, вкусни мидии или пресен сафрит, много по-лесно е да си го поръчаш готов, вкусен и директно да започнеш да се наслаждаваш на масата. Да, пък и плюс това има и различни места, на които може да си поръчате. Има и различни хора, които ви идват на гости. Давам пример със себе си. Аз не обичам морски дарове. Въобще не мога да ям морски дарове, не ям миди, рапани и така нататък. Ям единствено и само риба. Тъй, че ето може да поръчате за различни гости, различни неща, вместо да готвите 65 ястия за различните хора. Не, ами чакай сега, ами хората в офиса, хора, ако сте в офиса и искате да ви стане готино и лятно, също може да се възползвате от Хепи доставка. Друго удобно решение от Хепи е тяхната опция за групова поръчка, която се създава един линк, който си споделяте всички хора, които искате да си поръчате храна. И така може да го направите без да се чува 2000 пъти въпрос. А ти какво искаш, а ти какво искаш, а ти какво искаш. Включително и в колата. На тръгване на път може да си поръчате разни неща, които да ядете в колата. На път без да направите особена кочина, защото в Хепи имат доста подходящи неща. Има бургери, има тортили, неща, които са любими на всички нас и са много подходящи за ядене в колата. Не можеш да ги сбъркаш. Едно приятно вкусно партньорство е това и се надяваме да сме хванали вашия интерес, ако вие вече не сте го опитвали. А сега обратно към видеото. Чекирахме се. Чекирахме се сега, отиваме и за самия трак експириенс да се чекираме. Искам да видите по тело само, как се го... Барнали. Често казвам сега, не знам как ще ви стори на вас, но никога не съм си мислил, че ще имам бач от Porsche Event. И ми е много удържен, лексико съм настръхнал. Има защо. Ама аз имам. Моя малко... Оп, малко по-тъжничък е, защото само за снимане, не за каране. Стил? Аз бих дошъл и да снимам само, тъй че... Не си чорапи на пършета вече. Яко. Welcome, мистер Шопов. Добре дошли. Това съм си мисли това, по-тиякото. Аз разбрах, че има хубаво спа тук, така че с две ръце съм за подобни покани. Я да покажем хотелчето. Хотел, в който се намираме, се казва Movenpick и е 5-звезден хотел. Специалното за него е, че има семейна част, в която има много атракциони за деца, които изглеждат много впечатляващи и сега в този момент, имайки причини и втори ден без замая, наистина започваме да съжаляваме, че не сме я взели. Погледнете, това е на открито, онази сграда, ето там отзад, кодявата, която виждате. Да, защото кодявата сграда е пълна с водни атракциони за деца. Да, много е хубаво. Това, което предстои, имаме една вечера след около час и половина и сега малко ще се разходим тук около самото езеро, което се казва Балатон.
На това езеро му казват Унгарското море, защото е много голямо. Значи протежението му е, мисля, че 77 км е в най-дългата му част и 14 км е ширината му в най-широката му част. Мисля, доста си е голямо. И това, което видяхме на път насам е, че е пълно с красиви, ниски, едноетажни къщички покрай самото езеро, вили на хора, има няколко къмпинга, които видяхме. Тук очевидно унгарците идват и си почиват. Жестоко е, а този хотел със сигурност бих се върнала с Амая. Също бих казал, че е жестоко за деца. Да, и като си има преди, че пистата Балатон Парк Съркът е много близо и че хотел е вързан с Порше, да, ще се върна. Добро утро. Много добро утро. Много добро утро, много красиво. Но, чакайте малко, ето не само, защото ние с началото ви показах малко, но реално не сме коментирали защо сме тук. Поканени сме да честваме 75 годишнията Порше с трак ивент, да караме абсолютно всички Поршета, всички модели, които продават Порше. В смисъл, това ми е мокра съм ми е това. Въобще не мога да вярвам, че се случва. Така затова казвам, че утрото е повече от добро, особено защото и времето е перфектно за това, което ще правим днес. Да, като каза на ум време, вчера имахме вечеря, на която дамата с микрофона каза, че за всички, които се кефат на RS нещо си, нали? На GT3 RS, знаете, понеже времето е с вас, така че запретнете ръкави, ще ви карате, ще го карате, ще я карате, whatever. Да, това ще бъде. Прекарах и с нощи, и тази сутрин доста време в това да гледам онборд видео на пистата. Онборд видео значи как някой друг шофира, който за тази писта е трудно, имайки предвид, че пистата е току-що открита. Порше реално е първото голямо събитие, честването на 75 годишнината на Порше. Има само едно видео, което е онборд. По-интересното за тази писта, хора, е, че в момента и тече хомологацията за Формула 1. По всяка вероятност тази писта ще влезе в календара на Формула 1. Което значи, от своя страна, че аз ще съм един от първите българи в света, който е карал на тази писта, но по-важното, ще съм карал на пистата преди Фернандо Алонсо, преди Макс Верстапен, преди Льюис Хамилтън и останалите 17. Не го знам на кой ком да заложа. Абе, как моля ти се. Много се вълнуваме. Много яко, много хубаво. Ние жените по-лесно успяваме да си намерим за какво да се развълнуваме. По-малко, според мен, по-древни неща ни карат да сме толкова емоционални, докато при вас е по-трудно, особено при теб. Да. Си първо по-затворен, второ си по... как да кажа? Не знам. По-ръб. Ръбъсци и подобни неща трудно се случват, така че съм много щастлива. Аз може да си остана в хотела и да си почивам край басейна и край езерото, обаче реших, че няма да изпусна тази емоция на Наум, за нищо на света, така че с теб съм любов. Другото, което е Наум, скоро има 30 годишнина и се шегувахме, че това е моят подарък за него. Аз съм не, тук с теб. Не, това е подарък. Приеми го за подарък от всички твои близки за 30 годишнината ни да караш всички Поршета. Това е подарък от Вселената. Вие ще трябва да се постараете. Вие може да изберете едно от Поршетата да ми вземете. Шикувам се, разбира се. Ай, стига, бе. Преди няколко седмици бях на един трак ивент за рождения ден на един сериозен човек, който беше само с Поршета и си пожелах, че искам само на такива рождени дни да бъда. И какво се оказа, че съм на още един такъв рожден ден. Мамчо, къде ти е най-интересна кола на тебе от всичките тук? Аз съм тъпо парчен, ще кажа панамерото. Чекувам се. Не, Тайкана ми е най-интересна. Тайкана комби. По-голяма газария от Тайкан комби. Доста е вълнуващо. Тук ще направихме сейфти брифинга. И сега лека по лека ще се зареждаме. Нашата програма е най-готината, защото ние започваме с офроуда. Казвам, че е най-готината, защото прогресивно ще се качва интензитета на това, което ще правим. Абе, много се призвълнувам. Нещо, което не знаят повечето хора, нормално откъде да го знаят. Как се шофира? Какво е състезателната позиция на тялото за шофира? Не е легнала назад. Трябва в общи линии да можеш да завъртиш волана от край до край, без да си отлепеш рамената от седалка. Окей, лейзи, джон, thumbs up, if you can hear me, please, thumbs up, everybody, thumbs up. Very good, very good, everybody. Така, сега това, което предстоим, направихме си първата обиколка, сменяме колите, но това, което ще направя аз в този момент е, че ще се кача да се вложи при един от инструкторите и това не е кой да е от инструкторите, ами това, дами и господа, е стик от новия Top Gear. Damn. Направо. И сега започва да става вече много сериозно за течето, защото
сега ще караме Taycan GTS. Заповядай, моля ти се. Удоволствието ще бъде мое. Любов моя. Ладно. Време за основното мероприятие да караме спортните двувратки, сред които и GT3 RS. И сега има малко изненада от организацията, след като приключихме с шофирането на всичките автомобили, сега инструкторите ще ни направят такси лап, като той ще бъде на 90 до 95% от интензитета от възможностите на колите. Както ме информираха те, всички, разбира се, се точим за GT3 RS-а, но ще се тегли чоп. Тъй, че ще видим, дано да е нещо. Определено имахме нужда малко да се легне това цялото нещо, защото беше много специално. И си нужда някакво тук спокойствие, тишина, само леки вълнички от езерото. И сега звънах на сестра ми и супер ентусиазирана и разказах за целия ден и тя каза, те я видя ли, че само в моментите, в които предварително нямаш очаквания, даже се карахме зверски с Наум и тръгнахме доста настроени, си изкарахме толкова хубаво, 10 от 10 в Будапеща, пътят ни и тук през стоотни, говоря само до момента, нататък не знаем какво ни очаква, но си изкарахме толкова яко, защото просто нямахме очаквания и си изкарахме бесовицата предварително, поне според мен това е моето мнение, само да кажа, че от днеска трябваше да стоя единствено и само в кафето горе и нямам право да и нямаше, не трябваше да имам право да слизам долу при колите. Аз не че бях при колите, ами се и возих във всяка една кола и беше жестоко. Така че така се получиха нещата, че
Да, все още не мога да повярвам, че съм такъв късметлив да ме поканят на Porsche Experience по случай празнуването на тяхната 75 годишнина, защото реално целта на моето, на нашето присъствие тук е вие да разберете, че има такива track day ивенти, за които реално ако желаете да тествате всичките автомобили, може да го направите, разбира се, срещу заплащане. Но това си говорих днес с един от инструкторите, защото инструкторите всичките са изключително мили, възпитани и благи, страшно приятна компания. Но това си говорихме с тях, че реално, ако искаш да се научиш да караш, винаги е по-добре да го направиш с рентакар, отколкото с твоята кола, защото дори да се блъснеш някъде, дори да се щупи, в най-лошия случай, ако тоталнеш колата, дължиш на Porsche 10 000 евро, ако си тоталнеш твоята кола, по всяка вероятност може би дължиш повече, в зависимост от автомобила, разбира се. Но да, сигурно са по-добре рискуваш чужда кола, отколкото своята. Ама си бъде, това е заключение, нека позитивно да завършим. Благодарим, че бяхте с поредния наш влог. Надявам се, че ви е бил интерес. Да, няма по-добър начин от този да завършим. Благодаря на Вселената за подаръка, който ми направи за 30 годишнината. И на нас, всички нас. Които на всички вас, да. Се чудим какво да ти купим за 30 годишнината, решихме, че те е това. Мичам те. А да минете толкова лесно. Чао, до нови срещи.